Близо 18% е инфлацията у нас през месец август. Високата инфлация и ниските доходи предизвикаха протестите на синдикатите, които настояват за защита на доходите и работните места. Това ли е реалната инфлация и колко от нея е привнесена? Ще говорим сега с макроекономиста професор Ганчо Ганчев. Добро утро, професоре! Добро утро! Да започнем с това, да обясним на нашите зрители за тази привнесена инфлация. Това ли е реалната инфлация? 18% и какво означава привнесена инфлация? Сега ще започна с това дали е реална. До голяма степен това зависи от кошницата, на базата на която изчислявате инфлацията. Ако включите в нея стоки, чието цени нарастват по-бързо, може да бъде и повече. Ако включите, ако приемате друга кошница, може да бъде по-малко. Така че това е една относителна мярка. Вероятно за някои групи от населението, зависимост от структурата на тяхното потребление, инфлацията може да бъде по-голяма, за някои други по-малко. Обикновено хората с по-ниски доходи в по-голяма степен страдат от инфлацията. Що се отнася до самата инфлация, по принцип има две обяснения за нарастването на цените. Едното е, че е породено от прекомерното печатане на пари и нарастването на търсенето. Другото е, че от нарастването на разходите, главно на свързано с енергията, тъй като каквото и да произвеждате, имате нужда от енергия. И когато цената на тази енергия нараства, всички стоки започват да увеличават своите цени. Тъй като България е във валутен борд, нямаме големи възможности за инфлация, която да е породена от печатане на пари. Ние просто не можем да печатаме. Да, бюджета може да има, да кажем, някакви прекомерни разходи, но до момента бюджетът е на излишък, така че тук нямаме някакво излишно печатане на пари по тази линия или вкарване на пари по тази линия. Нямаме в момента дефицит. Може да има и сигурно ще има към края на годината, но за сега това не се е проявило. Добре, професоре, обаче хората се питат защо в европейските държави инфлацията 1% при нас е толкова голям? 1% не е, естествено. 1% има предвид 10% различен процент като число. Много правилен въпрос. В самата еврозона, ако вземем нея, имаме страни, които имат 7-8% или 10% инфлация. Имаме страни в Прибалтика, които имат подобна на нашите, дори по-висока инфлация. Причината е, че покачването на енергийните цени се отразява по различен начин на икономиките, зависимост от нейната структура. Примерно държавите от Прибалтика се отказаха от всякакъв руски газ и се ориентираха към местни източници на енергия, които са много скъпи, поради което инфлацията е по-висока. България е в подобна ситуация. При нас бяха прекъснати доставките на газ от Газпром. Ние сме силно зависими от международните цени. Нещо, което е много съществено, у нас енергийният сектор е силно монополизиран. Много по-монополизиран, колкото да кажем всичките балкански страни, което е допълнителен фактор за ускоряване на инфлацията. Тоест, особената структура на нашата икономика, както като енергоемкост, така и като енергоисточници, а също така като монополизиране на структурата е такава, че ускорява тези сигнали, които идват отвън. Така че инфлацията действително е привнесена, но тя е ускорена допълнително от нашата икономическа сила. Какъв процент обаче от тази инфлация е привнесена? Приблизително, много трудно да се каже, но според мен е привнесената от половината от инфлацията е породена, грубо казано, от външни фактори, другата половина вече от някакви специфични условия в България. Специфичните условия в България. Ще продължи ли обаче тази инфлация да расте сега и на фона на това, което се случва в Русия, в Украина? Тъй като отново ще се върна, тъй като ние така или иначе вече казах, зависиме от тези международни фактори, независимо от това, че ние ги ускоряваме и допълнително ги усложняваме на местна почва, всичко ще зависи от импулсите, които допълнителната инфлация ще зависи от тези допълнителни импулси, които идват отвън. По линията на цените на енергоносителите, тази ескалация, която започва в Украина, очевидно ще бъде неблагоприятна. Тоест, вероятно, цените на енергоносителите ще продължат да растат, макар че никой не може да каже колко. От гледна точка на глобалното търсене, сега наблюдаваме една повсеместна координирана политика на централните банки, свързана с увеличаването на лихвените проценти. Вчера имаше коментари по този повод по CNN. Всички централни банки рязко увеличиха лихвените проценти, което означава забавяне на паричното нарастване, забавяне на търсенето и инфлацията. Тоест, имаме два противоречиви фактора в международен план. Единият е това свиване на търсенето, което обаче ще се отрази неблагоприятно и върху нашата икономика, ако Щатите и Европа навлязат в рецесия, вероятно и ние ще навлеземе.
което само по себе си може да се окаже благоприятно от гледна точка на инфлацията, но не благоприятно от гледна точка на доход, реалните доходи и жизненото равнище. Така че имаме противоречиви сигнали от гледна точка на инфлацията. Процесът е крайно нестабилен и трудно предвидим. Добре, всички тези предупреждения, какво ни казват? Как може България по някакъв начин да вземе мерки? Какви мерки можем да вземем? Не мисля, че има кой знае какви мерки, които може да се вземат от гледна точка на борбата с самата инфлация, но това, което казахте за профсъюзите, за компенсиране на доходите, действително една възможна политика. Повишаване на минималното заплащане, повишаване на мерки за стимулиране на нарастването на доходите в различни сектори на икономиката, и което е друго възможно, някакво компенсиране на прекомерните разходи за енергия. Това са... има ли пари в държавата за такива финансови помощи? По принцип, когато имате инфлация, това естествено се отразява неблагоприятно, както вече отбелязах, особено на хората с ниски доходи, но като цяло нарастването на цените е положително от гледна точка на приходите на държавата. Т.е. колкото са по-високи цените, толкова са по-високи приходите от ДДС и акцизи. Т.е. някакъв ресурс допълнителен се гарантира, така че държавата би следвало при нормална, разумна финансова политика да има необходимия ресурс, поне за частично компенсиране на най-засегнатите. Точно в тази връзка, професор Ганчев, с колко процента инфлацията у нас изпреварва доходите? Трудно ми е да кажа, и освен това зависи от, имаме различни доходи, някои доходи зависят от държавата и са пряко фиксирани там, компенсирането е последващо, при доходите в частния сектор може би компенсирането е по-гъвкаво и е в по-голяма степен, така че различните слоеве население, зависимост от тяхната заетост, зависимост от това дали получават доходи от държавата, компенсацията е различна, но особено уязвими са хората с фиксирани доходи от типа на пенсии, социални помощи и така нататък, тъй като там няма пазарен механизъм за нарастване на тези доходи. Ако държавата не вземе целенасочени мерки, тези хора непрекъснато ще наблюдават на намаляване на техните реални доходи. То въпросът е и там дали има инструменти за въздействие по някакъв. Естествено, начин. Именно те зависят от държавата, включително от наличието на работещ парламент. Т.е. някакъв ресурс има, възможности за компенсация има, въпросът е да имаме работеща политическа система, специално, що се отнася до фиксираните доходи. Именно говоряки за доходите, стана ясно, че голяма част от хората, които им изпитват затруднение, сега прибягват към бързите кредити, защото държавата още не може да вземе решение, няма парламент как да им помогне. При бързите кредити нещата са много сложни, тъй като държавата по принцип в момента няма пряк начин да се намеси, тъй като самата възможност за предоставяне на такива кредити от небанкови финансови институции, тя е регламентирана със закон. И ако държавата иска да се намеси сериозно по някакъв начин да ограничи прекомерното предоставяне на тия кредити, това отново предполага законови изменения, които са невъзможни. Тоест, в момента, освен да съветваме хората да бъдат много внимателни, тъй като всичките тези реклами на кредити, които едва ли не ви казват, че те са безплатни и така нататък, всичко това естествено не е вярно. Никой няма да ви предостави безплатен кредит. Всяко нещо се плаща и бързите кредити, като правило, се характеризират с много високи лихви. Така че хората трябва много добре да премислят дали действително им трябва такива кредити. Точно за това говорихме само преди ден тук в нашото студио, че хората прибягват към тези бързи кредити именно заради високите цени, заради сметките, които трябва да плащат. Сега истински високите сметки за парно и така нататък още не са дошли, но фактите показват, че хората много често ползват такива кредити за почивка, за закупуване на домакински уреди и така нататък, което според мен в тая ситуация не е рационално. Още според мен нямаме такава ситуация, когато хората масово да ползват бързи кредити да си платят парното и токата, и като специално при тока имаме все пак някакво ограничаване на нарастването на цените. Както вече казах, за щастие сметките за парно още не са дошли тези, които ще бъдат много завишени. На финала на нашия разговор има ли как да направим някаква прогноза, какво да очакваме до края на годината, за да могат и хората сами да направят своите разчети? Има естествено прогнози на Министерството на финансите, имаме прогноза на Европейския съюз, на Световната банка, на Международния валутен фонд, има прогнози в Съединените щати, но това, което ми прави впечатление, че дори прогнозите на Федералната резервна система
ви дават някакви очаквания плюс-минус 5-6-10%. Тоест никой в момента не може да се ангажира с точни прогнози, включително водещите международни финансови институции, включително Международния валутен фонд. Имаше вчера интервю с Кристалина Георгиева по CNN и тя също така не можа да даде някаква ясна прогноза за развитието на световната икономика, тъй като вие знаете този конфликт в Украина, който е абсолютно непредвидим, може да има и катастрофални последици за световната икономика. Така че в момента никой не може да даде единствения съвет, който може да се даде на хората, да бъдат предпазливи в финансово отношение. Инфлацията обаче какви размери може да придобие до края на годината? Значи инфлацията има няколко възможни сценария. Единият, да кажем, цените на енергоносителите да продължат да растат, което означава висока инфлация, в това число и в България. Но е напълно възможно и да спаднат, което означава забавяне на инфлационния процес. Дори е възможна и дефлация теоретично в съчетание с ограничителната политика на централните банки. Така че отново тук имаме два сценария. Един сценарий на висока инфлация, която продължава, и друг сценарий на овладяване на инфлацията и стабилизиране на някакво ценовото равнище. Но никой не може да ви каже, общо взето в икономиката и в обществените науки, и не само от тях, има един принцип на максималната ентропия. Т.е. това е тогава, когато всички варианти са практически еднакво вероятни. И хората се сблъскват с максимална неопределеност, и ситуацията е точно такава. И не можем в крайна сметка да кажем доколко може да нарасне тази инфлация. Сега при тези 18% повече до 30% може ли да стигне? При някакви събития в рамките на световната икономика е възможно и това, но аз считам, че 30% е малко вероятно. Моята лична прогноза е, че независимо от събитията в международен план, по-скоро цените на енергоносителите ще се стабилизират и инфлацията, според мен, няма да нараства толкова бързо или поне ще има един процес на забавяне на нарастването на цените. Да се надяваме наистина, че няма да имаме толкова бързо нарастване. Би ми се искало да се реализира този вариант. Благодаря ви много за този разговор.